Само повръща и нищо не еде. Оле, ма то тъй много кофти. Човекът е болен, не може да еде нито хляб, нито кетчуп, нито майонеза, нищо. Нито кетчуп. Само ни препечен фили с сирене. Оле. Нали? Съм бил, той е болен, той е в тях. Добре. Аз не го знам къде живее. Той е болен, лежи. Аз ми е много мъчно, като работя за някой ми е мъчно, как няма да е болен. Добре, нали ти дават пари, за какво ти мъчно? Еми мъжно ми, че го няма, не е в дискотеката, не е при мене и аз съм. Како, вярно и той. Човекът е болен, как няма да плачи да тъжи. Друго си е екип работата, друго е екип. Да се усмихнат. Едно човек да е здрав, да е прав. Защото човекът е болен, не може да се движи и не може нищо да направи с себе си. Вярно е, ма Нито може да се отвори хладилника. чакай да ти кажа нещо. Ти ставаш по-известен, виж аз те знам. Еми аз съм известен, ама аз не се разболявам толкова бързо. Вярно си, да. Защото аз... Какво кажи му, като таков нали се сещаш? Туилнуй, Като такова, може да. сещаш туилнуй. Еми има грип, има и епидемии. Да. Просто епидемиите са всичко в живота, той един път има живот. Епидемиите са всичко в живота. Виж, тук си прав. Един път ти видиш. Виж, тук си прав. Човека, който е болен, се лежи в тях, боли го. Ти на къде си тръгнал? Еми, Май аз. да бе, къде доли, къде има други такива, човеки да замествам. Вярно и ти си са повече. Трябва да замествам тези добрите хора, които сега ги няма. Ти май заместваш някой въображаеми се строя. Диджей Майк. Нали него? Той там, той е диджей. Ама нали него? Ясно. Него замествам, не замествам Вълчев, пък аз замествам един друг колега, който голям. Как се казваш? Ники Любов. Ники Любов, той живее гола чак, чипка. Фамилия ми викат Любов. Чипка. Ама диджей Ники Любов ли? Да, диджей Ники Любов, да. Аз съм се чула някъде. За мен никой не може да чуе, само в летния театър може да чуе. Еми там де. Там, там. Това май нека Лили Иванова беше тук, тя май за мен. Ти не пя ли с нея? Ходи ли? Води, ама няма познаха вътре. Как бе, нали заместваш? 15. Еми толкова навсякъде дават. Не си прав тук. Пиваш. 15 лева хода, плати няма сам никога. Събрал ли си буквите на тази бира? Какво става, после отиваш и ти плащат за... Много ма кефи как говорим на различни теми. Плащат ти, какво намираш бирата, но нищо. Не бе, табла ще спечелиш. Тази бай е кошано с нея нищо. Трябва да си да накарам таблата. Ама то на таблата няма какво да носиш. Няма и какво да носиш, няма какво направиш. И ти си прав, тук си прав. Тук си прав. Какво да нося, Дай да алкохол? се снимам и нещо, ало. Цък, цък. Оп. Оп. Той готов. Ам то готова ми е. Ти си готова за полицайка, ти си с апарат си готова. За полицайка ли? Ти си готова в отделбийство, само утре трябва да запишем егенете. В отдел убийства ли, що? Ами да, утре ти вземаме егенето, личната карта ти вземаме. Ама И що? утре се преснемаш в този район, в паспортна служба. Ама защо в отдел убийства? Ами защото ти щом то снимаш, значи вече работиш за МСАД. Моля! Моля! Живота е хубав и лош, има един път живот. Прав си. И така Един си път прав. човек живее, не живее два пъти. Ай, ние тръгваме утре, може пак да се видим. Ако заместваш.